предаваха съдобните агенции. Съдът може да се сблъска с глад, който ще продължи с години, ако украинския износ не бъде възстановен до предвоенните нива, добави той. Войната прекъсна доставките от украинските пристанища, които някога са изнасили огромни количества слънчогледов олио, както и зърнени храни, като царевица и пшеница. Световните цени на храните са с почти 30% по-високи в сравнение със същото време на миналата година, отчитала нея. В италианското градче Борго Верчели, област Пиемонт, започна процедура по посещаване на улица на поета и революционер Пео Яворов. Инициативата за създаване на културната връзка на градчето Щирпане по инициатива на Генералното ни консулство в Милано. Процедурата започна с видеоконферентна връзка между общинското ръководство на Борго Верчели, наричано още Борго Булгаро, и това на Чирпан. Предвижда се освен улицата на името на Яворов, италианското селище, щат в българския град да бъде кръстен на Борго Верчели. Днес времето на нашите предимно слънчево, времени увеличения на точността ще има над източната половина, но без валежи ще го посладка източна България до умерен вятър от север-северо-исток. Максималните температури в страната днес ще достигат от 19 до 24 градуса, в София около 21 градуса. На Зеворек се довери и ПВЦ Лутри и Париж. Зеворек – българските системи за отводняване. До днес 19 май движението по магистрала Тракия до 1989 в посока София е ограничено поради ремонт на жп линията Пловдив – Бургас и се осъществява в непосочно платно в посока Бургас. Движението на автомобили се регулира от времена сигнализации и подсъзнаци. Утре 20 май движението по магистрал Хемус в посока София по Витиния в района на километър 34 е пърнален поради ремонт на виадукт, ограничени са две активни ленти, като движението се извършва и изпреварващо гъв. Също до утре 20 май движението по Хемус в посока Ботев град в района на километър 36 е с повишено внимание поради ремонт на виадукта в Кранишки дол, ограничена аварийната лента, като преминаването се извършва поетапно по активната и изпреварващата ленти. Силно движението по магистрала Марица в участъка Свиленград граничен пункт Капитан Андреево от километър 99 до километър 109 в плотното посока Пловдив е ограничено поради ремонт. Движението се осъществява в плотното посока граничния пункт, участъка е сигнализиран с пътни знаци, има и въведено ограничение на скоростта до 50 км в час.